от Минка. 100 лева за Вани, най-добрият диджей. Тук никой не го познава. В Испания, което държи дискотека за 2500 души. Оркестър за... Най-хубавата песен. Най-големият тежкар и най-големият корварен. С какво ще го поздравим? Видинско! Айде! Дава на дюс сайбията страна. Минка.
Си сестри и майка си също, разбира се, и най-вече младоженците. Thank you.